Здравейте, TapChat BG с видео за Майнкрафт, с Самури Майнкрафт Покемон. Hello, guys. Let's play Hub 3. Фриз. Не, така е добре. Yes, прави ми си мишката. Супер. Дени, знаеш ли колко бързо стана? Вече 20 секунди стана. Ето те! Дени, гледай само главата ми на Hyperspeed. Окей, айде на предпоследното, вътре ли си? Да. Само да те инвайтна, да волтна за един мап и това е. Чакай. Мап първия, слаж вод 1. Какво е това? Готин е много. Морите си. Да. Фестив. Yes. Кой? Не, как не е фестив, бе. Искам фестив аз. Фестив има ли? Да. О, боже, Чакай. Как да си махна... Не можеш. О, yes! Фестив has one. Тара-тара-тара-та. Ти намери ли изобщо? Ето един даймонд. Ор. Ей! Лава! Супер! Дени, ето имам това за теб. Тарам! Дени, имам панталонки за теб. Благодаря. Крипър! Какво? Някой лефтна. Супер! Так му ще ни бъде по-лесно. Точно. Защо ми взе всичкия стъв? Аз ти оставих? Не, от Iron. Какво? Нищо не съм ти взел. Не, всъщност не си. О, боже. Мишката ми. Как ли ти бъгва? Имам Iron chestplate за теб. Thank you. Имаш ли ти? Не. О, добре, виждам какво имаш. Затова Golden Ore е за нещо. Искаш ли Чен Хелмет? Какво? Искаш ли Чен Хелмет? Имам. Добре. О, буцове. Аз съм най-добрия на света. И му давам... наистина бъгва. Махни... Сега идвам, хора. Батериите. Шурте. Гъти. Дарате. Той го има. Извинявай, че не говоря. Батериите ли бяха? Явно да. Сигурен бях. На мен винаги ми става това. Искаш ли на мидълчето? Айде. Чакай, че имам 4 даймонца. Дени, искаш ли това? Искаш ли това? Кое? Iron Helmet. Да. Имам... Извинявайте за това. Имам 2 Iron панталони. Значи, като ми трябват Iron панталони, нямам. Като не ми трябват, имам по 1000. Това наистина, това нормално ли е? И на Дени му остава така, нали? Пак ми бъгва мишката. Наистина, извинявайте. Своите... Не, вече не ми бъгва, сигурно от Жака. Тук има Diamond Ore. Да, има. И сега някакво падаш. Какво? И сега падаш.
Не, Рект. не паднах. Дама представи си да паднеш. Ще бъде рект. Наистина. Протекшън направих. Ако някой ме застреля, лошо съм. О! Трябваше да го майна. Познай какво имам. Какво? Diamond Chestplate. Наистина. О, втор Имаш ли Diamond Ore. Diamond Sword? Не, Добре направих ти, на мене си направих. втор Diamond Ore. Супер. Амори, Мгм. къде си? Долу. На базата. Искаш ли Diamond панталонки? Видяхте къде си, да, искам. Бу. Ето. Гледай ми стъфа. Дай ми Ето, Diamond Амори. Sword. Има много. Ти колко точки армор имаш? 7,5. 8. Чакай, имам блокове. Дали има още един Diamond Ore? Не. Чакай, тук има Golden Ore. Какво? Падна. Не. Добре. Опа, Какво падна? не. Супер. Пак малко започна да бъгва. Ама малко. Какво има вътре? Има ли хубави бутони? Взех само един potion of instant damage и нищо друго. Знаеш ли, аз имам... Той е Enchanted Diamond. Аз имам лава и 2 Potion of Harming. И аз имам един potion of harming. Айде, давай строй. По главата ще строя. Чакай. Има ли лък? Не мисля. Ако Обаче има... ни гледа в момента, има Enchanted Sword. Лошо сме. Нали? Ама той майнва нещо. Трябва да го разсеяме. Аз му слагам лавата и всичко. Става ли? Фоллард. Слагам му лавата. Yes! Сложих му лавата. Слагам му instant damage. Убилите? Не ме убил, обаче аз ще го трепам. Ей, бихме! Ей! Уху, бихме! Еми, искаш ли още една игра? Чакай малко. Добре, ами съжалявам хора, но за мен това ще бъде видеото, така че аз ви казвам чао и до другия път. Чао! Спрях. Аз ще продължа и чао! На скайпа ли чао? Да, на всичко чао. Добре. Чакай да видя видеото. Искаш ли после пак? Кога ще се връщаш? Кога ще се връщаш? Вечерта. Да. Добре, айде чао. До после. Айде, чао, до после. За мен няма да е всичко. И ще направя един Sky Giant. Почва да ми фризва. Ау, бъгва. Чакай, колко? Enchanted Crystal. Дали тук има машина? Не знам. Има ли машина тук? Има ли машинка? Нищо. Хъбспон. И ще отидем в Тим. Мини ли? Айде, регуля. Elysium. Slash Vault 4.
Чакайте. Добре. Точно се връща. Където трябва, когато трябва. Вау! Излетях. Вау! Това е моя, бе. Айде, бе, взеха ми цели. Вече трябва това да е бан. Наистина. Бан. Ще взема емрод, защото винаги ми трябва. Добре. Ето така. Само че спет не трябва. Diamond Tax. Добре. Мисля, че трябва да е това, което ми трябва. Diamond Chestplate, please. Diamond Pickaxe. Добре. Най-накрая. Ей! Ето. Ето ти Diamond панталонки, служи ги. Чакай, ще сложа. Ето, няма да прекалявам. Не. Хайде. Трябва да си купа. Какво става? Какво става? Ужас, аз не бях ли при голд? Нищо. Ще си взема Diamond Sword само. Стеф. Отивам при тези, които има Enchanting Table. Full Diamond са ми супер. Добре. Просто телефона ми такова. Звъня. Enchanting Table. Shit, motherfucker. Те взех.
Yes, взех enchanting table и сега рашуваме. Само това исках да взема. Enchanting table. Всички искат. Ето, тук е. Enchanting table. Sharpness. For enchant diamond tar. Окей. Извинявайте много, просто гонех моят приятел за да се играе с него. Ма той не е той е във ваканция. И затова трябваше да взема enchanting table. Нищо. Трябва ми лава, сериозно. Супер. Просто се... Що още гура? Трябва да взема enchanting table. Някакви я взех. Ужас. Трябва ми лава. Може ли лавичка? Искам лава. Как искаш да мина? Значи, ако нямам лава, шарашкит. Ако нямам лава, шарашкит. Ако нямам лава, шарашкит. Какво да напа? Тъп съм. Рашкит. Ау! Бегва! Като ще скоча, ще си взема един бъг и ще видя. Ще видя. Трябва ми ядене. Не. Да, ето. Това искам. Маджанта ти. Не.
хубаво. Значи ще ги помогна. Не, няма да ги помогна. Искам лава, само това искам. Сериозно. Мъжета тим. Айде, го мъжента тим. Giant damage. Мисля, че време ще взема за гледане, ма нищо. Вау! Този човек килора, наистина. Сериозно ли сте? И това ще бъде края на това видео и до